Ами емоциите са огромни. Огромни, щастливи, по простата причина, че всяка една от момичетата претърпя тежки моменти през всичките тези 5 години. За нас са 5 години и то така си е действителност. И се радвам, че всяка една от тях успя да си завоюва мястото на Олимпиадата сред най-добрите 16 в света. От тук насетне се надявам да покажат това, като им дадем спокойствието, това, на което са способни, и те са го доказвали през годините със своите успехи. Като истински лъвици получихте лъвчета, което е така знака от българската делегация? Абсолютно съм съгласен, както казахте, че са лъвици с вас, и те винаги са го показвали това, винаги са давали най-доброто от себе си, когато за самия момент. Надявам се и силно го желаем, и всички мечтаем тези момичета те го заслужават, да извоюват най-доброто. Женската борба е натоварена с едни от най-тежките очаквания за Олимпиадата. Във връзка с това, което казахте, тежи ли им това на тях и как те заминават за Олимпиадата? Както видяхме всички, те са усмихнати, щастливи, доволни от успеха, защото самото влизане в 16-те е голям успех. Много хора, много олимпийски медалисти, много световни шампионки не успяха да си завоюват мястото и да участват там, да бъдат в олимпийското семейство. Така че силно се надявам, че те отново ще покажат силата и волята, която имат в себе си. Вече са ясни всички участници, очевидно колко тежка е конкуренцията в съответните категории на нашите състезателки. Ами както го казах, ситото беше доста жестоко. Много олимпийски, много световни медалисти, световни медалисти, световни шампионки не успяха да си завоюват място сред най-добрите 16 да участват на тези игри, да влезнат в олимпийското семейство. Така че всичко може да се очаква, всичко може да... Как да го кажа още веднъж? Трудно ще бъде, но пък ние сме се доказали, че сме характери в трудните моменти. Абсолютно съм доволен и съм много благодарен на Министерството на спорта в лицето, защото не искам да политиканствам, но преди господин министър Красен Кралев ни помогна, обезпечи цялата наша подготовка. Дори и сега господин Кузманов по същия начин, нищо не се е променило, показа уважение спрямо нас. Искам да им пожелая здраве и късмет на тях и... както се казва, България, ние сме България, ние сме лицето, да продължаваме да ги радваме. За лагера, заминавате в по-разширен състав, там да се готвите с спаринг или ще бъдат момичетата от разширения състав? Ами, всъщност пътуват извън олимпийските? Извън олимпийските четири момичета с нас пътуват Фатме, Шабан, тя е помощник спаринг партньор на Миглена, къде може да помага и за Евелина. Следващото момиче, което е София Георгиева, тя се е доказала с медалите си, като на игрите в Минск печели бронзовия си медал, бронзов медал спечели, и Мария Оряшкова, нашата звездичка, така да се каже. Даже бих казал голяма звезда, голям характер, много ни помага с всичко. Пак казах, съжалявам, че не успях да й помогна да спечели и тя квота в нейната категория, но пък живота е пред нас, бъдещето е пред нас, тя пак е с нас и продължава да мечтае за своята олимпийска мечта. Спаринг на тебе ли ще? Не, тя е за Мими Христова и за тебе. Тайбе, да. Как е физически? Знаем, че имаше проблеми с контузии. Ами все по-добре. Направихме два турнира. Не е това, което беше, като стана световна шампионка, но пък това вече влиза моята работа, да променям някои неща, защото самата травма ограничава много действията от физиката, която имаше. Физически е добре, психически е добре, остава да тези две седмици до първенството да донагласа някои тънки неща, които мисля, че ще се справим отлично. На 26 юли влизаме в Олимпийското село. Не веднъж е ставало въпрос, че ви се налага да влизате и в ролята на психолог. Запазили ли сте си козове за Олимпийските игри? Ами, това е, как да ви кажа, психолог от гледна точка, че съм плътно до тях.
да, случват се тези неща, помагам им във всичките трудни моменти, но пък тук е момента да благодаря на много хора, защото сега, както казах преди малко, много от всички от момичетата имаха много тежки моменти, много тежки травми, които ако не бяха тези хора покрай тях да им помогнат, да помогнат и на мен по същия, защото аз им подкрепям, но когато получават това внимание, както сте вие в момента, както са тези хора в зад кадър, трудно ще ми бъде.